Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора на 22 март. Успешна нова седмица от нас и честита първа пролет, колкото и да не прилича на пролетно време навън. Все пак март е към своя край, така че надяваме се на по-добри дни. Днес е и първият ден от поредното затваряне в България. По този повод ще включим на видеовръзката ни заместник-кмета Иванка Сотирова, за да ни разкаже какви допълнителни мерки ще вземе в образователната и социалната сфера, теми за които и ресори, за които тя отговаря в община Стара Загора. А във втората част на предаването Теодора Крумова, председател на районната избирателна комисия, за да ни разкаже за последните решения на РИК в Стара Загора, както и за някои от специфичните условия, в които ще се проведат тези избори. Например, усложнения протокол, който трябва да попълват секционните избирателни комисии и още теми, свързани с организацията на изборите. Сега поглед и връзка с госпожа Сотирова. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Основният въпрос, който сега имаме към вас е на територията на община Стара Загора, тъй като са затворени от днес детските градини и детските ясли. Как ще бъде създадена организация? Дали ще повторите организацията от предния път за оставяне на няколко детските заведения да работят в случай, че има родители с спешни нужди? Да, още в петък анонсирахме възможностите на родителите, които са в невъзможност да останат с децата си, както тези на яслена възраст и деца в детските градини. Преповтаряме избора на двете детски заведения. За яслите 7-ма детска ясла Еделвайс и в близост до нея детска градина Зорница. Съответно, необходимо е родителите, така вече го съобщихме, но да повторим, родителите необходимо да заявят пред директорите на двете заведения желанието, необходимостта децата да бъдат в тези две седмици на локдауна на посещение в детските, съответните две детски заведения. Също така, трябва да отидат на място да попълнат заявление и да вземат от детското заведение, което до сега е посещавало детето, да вземат здравния картон. Това е необходимо, за да удостоверим, че действително то е до последния момент в посещение, за да не се принасят зарази. Разбира се, директорите на двете детски заведения са достатъчно опитни, това вече го направиха в декабристските дни. Биха проявили толерантност при едно заявяване по телефона, да изчакат кога ще бъде попълнено заявлението и кога ще се занесе картона. Но за нас това е важно пък да знаем и сега съответно, за да може да се планира организацията на дейността, както и храненето. По отношение на детските заведения, мисля, че имаме тази готовност да бъдем в помощ на нуждаещите се родители, които са на първа линия и всички от тези, които по някакъв начин не могат да поемат отглеждането на децата в домашни условия в този период. Знаем, че от нея затварят всички учебни заведения и детските заведения. За децата в детските градини не е препоръчително дългото постояване и водене на обучителни занимания по интернет, но връзката с родителите, това препоръчваме на директорите и на учителите в детските заведения, по някакъв начин да осъществява комуникация с родителите, да ги подпомагат с идеи за занимателни занимания по време на оставането в къщи. Това мога да кажа за детските заведения. Един въпрос, свързан с родителите, кои имат право да запишат децата си в тези две детски заведения? Кои родители? Казвам всички от тези родители, които са ангажирани с участие в пандемията, така определящите се, които са на първи. Аз бих диференцирала от санитари до лекари, полицаи и всички от тези, които имат така необходимостта. Мисля, че родителите са достатъчно отговорни. Всички тези, които имат необходимостта детето да посещава детското заведение. Предполагам, че опита от предходното затваряне показва, че не е чак толкова голям натиска. В детската градина имахме 20 деца, в яслата само 2. Изчакваме, ще видим, ако е толкова голям интереса, бихме отворили друго детско заведение.
Така че в тази посока не би трябвало да има притеснение. На разположение сме с Тази готовност. сутрин, имате ли информация от тази сутрин колко са децата там? Нямам точната информация все още, но в петък нямаше такава заявена, само няколко телефонни обаждания, които просто информативно. Може би да обясняме повече информация, но пак казвам, в готовност сме, родителите нека нуждаещите се да не се притесняват. Тоест на този етап все още няма заявление за тези две детски да, заведения, да, които да. Ще работят извънредно, но родителите могат да го направят във всеки един момент, да кажем. Точно така. Какъв да. Е капацитетът на двете заведения? Детска градина Зорница разполага с възможности за 5 групи. Това предполага 100, около 150 деца. Добре. Очакваме информация дали ще има такава пълняемост. Предвид обаче от месец декември, тя е доста по-ниска, отколкото е пълния капацитет на детското заведение. По повод, нали, тук това всъщност са изводите от декември месец. Да, точно така. По повод на организацията по отношение на социалните дейности. Тогава, когато имаме локдаун, общо взето вниманието се насочва към социалните услуги, които община Стара Загора предлага. Това е социален патронаж, закупуване на стоки и предмети от първа необходимост на самотно живеещи и трудноподвижни хора. Какво ново има през това заключване? За съжаление, в тези времена на затваряне и отваряне, ние трупаме опит, което казвам за съжаление, защото това не е най-добрата посока да се набира опит. Социалният патронаж продължава да работи. Той е с едно натоварване повече от 350 човека, които се заявяват своята необходимост. Персонала, който обслужва доставката на храна на възрастните и нуждаещите се, поема ангажимент при необходимост да закупува неотложните продукти и лекарства най-вече. Знаете, че социалният патронаж обслужва и възрастни хора в старозагорските села. Това, което прави по-голямо затруднението, особено в това време, така че хората от персонала работиш в патронажа, доставяш храната, поема и тези ангажименти. Успоредно със социалния патронаж работи диетичния стол, който така предоставя храна на заявилите, желаещи да получават такава храна. Стола се намира в математическа гимназия, профилирана математическа гимназия. Освен това, имаме готовност с групи доброволци, които са към Международния младежки център при необходимост да веднага да реагираме. Така че от днес имаме създадена, пак казвам, имаме готовност, имаме опита на всички нуждаещи се, на всички телефони могат да реагират. Те са изнесени на страницата на общината, можем да реагираме веднага. Сега вероятно ще има. Обикновено в тези ситуации въпросите са каква храна би се доставила безплатно. На този етап това не го коментирам, защото не сме в такива критични условия. Разбира се, ако има нуждаещи се бедстващи, ще поемем този ангажимент, така както се случва в Центъра за временно настаняване, така както бихме могли да помислим и за... Но това трябва по някакъв начин да бъде доказано. Не сме обсъдили такъв ангажимент. Трябва да допълня тук, че триажният кабинет продължава да работи и по отношение на социалните заведения забранени са съответно всички свиждания, всички посещения на външни хора с идеята да се избегнат рисковете от превнасяне на зараз. Още един въпрос, свързан с, преди да минем към социалните заведения, свързан с това, кой има право на такава помощ от социалния патронаж. Имат ли те, уведомени ли са вашите служители, че при молба от възрастни хора могат да пазаруват? Разбира се, те това го правят през всичките тези месеци. Въпросът е дали е регламентирано? Да, регламентирано е.
Хората се записват, знаят как администрацията в Патроменто знае как става това записване, така че до сега нямам сигнали за някакви проблеми. Каква ще бъде връзката с доброволците от Международния младежки център? Как да се свързват хората с тях? Просто телефона, който съжалявам, че в момента не мога да го съобщя, той е на страницата на Международния младежки център, могат да го заявяват. Мога да заявя телефона на управителя на Международния младежки център. Директно на, директно на центъра ли звънят хората и какви услуги да, всъщност могат да, да си поръчат, да поискат? Биха могли да се поръчат евентуално подпомагане до отвеждане до триажни кабинета, ако има такава необходимост, до някое здравно заведение, при необходимост да се купят лекарствата, които така са неотложни от първа необходимост, и доставка на храна, това, което правихме и в предходните периоди на карантиниране. Съответно, там имаме доброволни, имаме доброволци, които са запасени с подходящите облекла и биха могли да доставят храната без пряк контакт с нуждаещите се. Тогава, когато има пряк контакт, те обезопасени ли са, осигурени ли са с всички необходими, тъй като ако се водят до болници, до триажни кабинети, очевидно болни хора ще водят. Имат подходящите, доставени са им подходящите облекла, имат и автомобили, с които разполагат, с които могат да се придвижват по-бързо, така че помислили сме по тези въпроси. Мисля, че вече отиграваме и това. И по този начин да подпомагаме, за съжаление. Да. Има ли дарителска кампания през този трети локдаун в община Стара Загора? Точно това ще ви кажа, че сега не сме започнали такава дарителска кампания. Ако винаги имам заявили вече готовност, при необходимост ще организираме. Но до сега няма заявен интерес за дарение. Мисля, че Червения кръст също има една такава готовност да реагира, но при необходимост, ако има така заявили се много нуждаещи, ще направим. Но мисля, че с тези социални заведения и с Центъра за временно настаняване ние достатъчно обезпечаваме възможностите. Колко са доброволците? Само да попитам, колко са доброволците от Международния младежки център? В предходния период бяха записани 23, а сега мисля, че при необходимост биха се увеличили, защото знаете, че подрастващите учениците над 18 годишна възраст също заявяват своето желание, независимо, че са в локдаун обучение. Това са предимно младежи, които са студенти в Тракийския университет и са така свободни от други ангажименти. Сега въпрос, свързан с триажния кабинет. Вие споменахте, че той продължава да работи. Как е организирана дейността му, да ни кажете работно време? Продължава ли? Работното време в работните дни е от 8.30 до 17 часа с обедната почивка. В почивните дни е в зависимост от, мисля, че от 10 до 16 часа, защото и работното време се видоизменя в зависимост от посетителите. Когато има по-голям брой посещения през седмицата, сега днес ще видим с увеличаването на броя на заразените. Ако е необходимо, триажният кабинет ще работи и до 19 часа, така както е бил и в предходните периоди. Същевременно продължава вакцинационната кампания и на територията на община Стара Загора. В ДКЦ 1 е единият пункт, който е обявен в електронния портал на страната. Кажете как е организирана дейността, триажен кабинет и вакцинационен център, как точно са разпределени? Триажният кабинет, знаете, че е в югоизточната част на сградата. Той няма връзка с вакцинационния кабинет. Вакцинационният кабинет е в другата част на ДКЦ 1. Нямат пряк контакт. По отношение на вакцинирането, ние като структура община на този етап, това е ангажимент на РЗИ, ние нямаме отношение, защото при нас приключи втори етап на вакцинирането на педагогическите кадри от учебните заведения, от детските градини и на служителите от общината, които ще бъдат ангажирани с предизборната
кампания. Така че тези периоди на вакциниране сега, тези етапи са изцяло в ангажиментите на РЗИ, така че от тях Да, повече ние знаем това. информация. Само можем да кажем обаче от това, което чуваме от вас, че е приключила втората доза Да, на точно така. учителите, социалните работници и членовете на секционни избирателни комисии на територията на общината. Това ли е? Точно така. Всички тези, които са вакцинирани, вече получават и сертификат за успешно реализирана вакцинация. Не Това знам е дали една специалност. вас трябва да питам, но имате ли информация каква част от секционните избирателни комисии се вакцинираха? Не мога да кажа, защото при нас се вакцинираха само служителите от общината, които ще имат отношение към осигуряването на Да. избирателните секции. Това би трябвало да адресирате към РИК, Да. регионалната Разбирам, комисия. просто питам дали имате информация, но и това е важно да кажем, че служителите, които ще организират изборния процес на 4 април от община Стара Загора, също са вакцинирани. Точно така, да, По това е. отношение на социалните домове, казвате, че е забранено какво? Свиждане или как се нарича там режима? Забранено е посещенията, свижданията, посещенията на външни лица, приема на нови потребители и в тези 2 седмици това ще остане като по-изолация. Хубавото, ако мога така да определя, че в момента нямаме заразени и карантинирани в социалните домове, но това е към днешния момент. В следващия не можем да предполагаме какво ще се случи. Съответно, в социалните домове, знаете, че има приети правилници в подобни ситуации, излизанията да бъдат с съответните предпазни средства, с носенето на маски и ограничаване до минимум на контактите на потребителите в социалните домове с външния околен свят. Това не означава, че те са карантинирани и че нямат право да излизат, но въздействието и изискванията са да спазват съответните всички норми за всички предпазни норми при общуване с околния свят. Защото те, особено в дома на инвалида, много често излизат, посещават търговските обекти. Сега те ще бъдат в голяма степен затворени, но все пак трябва да бъдат много внимателни, защото знаем всички колко бързо се разпространяват вирусите и не би било приятно за пореден път домуващите да бъдат поставени в карантина. Това никой не го пожелава. Там оздравяха ли хората, които бяха болни? Паднаха ли карантините? Да, при тях карантината свършва в последните дни на миналата седмица. При положение, че имаше доста сигнали там и оплаквания от дома, затова ви попитах специално и за дома. Сега обстановката е нормализирана. Имаше вътрешни междуособици, които така. Наложи се да освободим директора на дома и сега има временно изпълняващ. В скоро време ще бъде обявен конкурс за избор на директор. Това са процеси, Казвате, че е които. освободен директора на дома, това Надя Трендафилова ли? За нея ли става дума, че е освободена? Да. Аха. С какви мотиви? И създаденото напрежение вътре в дома наложи вземане на това решение. Знаете, че кметът е работодател на Да. директорите на социалните домове. Беше създадено много напрежение. Имаме известни основания. Надя Трендафилова в времето изключително много инвестира от себе си. Като отваря в тези домове, в взаимодействието с потребителите, е един тежък проблем, защото това са хора, които се нуждаят от много внимание, от много грижи, те са много капризни. Има един период на прегаряне. Надя Трендафилова, мисля, че това се случи. Тя съответно има своите познания, има своя опит. Ще има други социални услуги, които ще й предложим, за да бъде отново ангажирана. Сега има временно изпълняващ дума, така ли да разбирам? Да, Да. И да, обявен конкурс или още не е обявен? да. Още не е обявен конкурс, в тези дни предстоящо да обявим конкурс. Въпрос свързан с общинското здравно заведение, което е на първа линия в борбата с COVID. Това е туб диспансера в Стара Загора. Каква е ситуацията там? Разбрахме миналата седмица, че няма свободни места, имат затруднения с някои видове антибиотици, както и други консумативи.
Какво може да ни кажете? Ами както и във всички други заведения, там движението е на свободните легла, наистина можем да го регламентираме. Миналата седмица нямаше свободни легла, очакваме тази седмица наистина да има освобождаване до такива. Мисля, че доктор Харачерова е достатъчно опитен човек, тя прави всичко възможно и вече се е снабдила с необходимите липсващи лекарства. Така че няма да бъде нарушен процеса на прилагане на изисквания към лекуването. Време на време се налага такива сътресения, но това не е предпоставка за някаква драма. По-скоро не за драма, по-скоро за помощ от страна на общината като собственик на дружеството. Ами, дори трябва да призная, че тя не се обръща към нас за помощ, а сама се справя, за което и така прави чест. Понякога се огласяват тези проблеми, но обикновено те бързо намират своето решение. Да. Добре. Тя добре взаимодействие с другите структури в МБАО, в и на национално ниво и със здравната каса, така че няма проблем. Като член на областният медицински щаб, имате ли информация за тази сутрин, каква е ситуацията с свободните легла на територията на общината? Не, не мога да кажа. Мисля, че отново броя нараства. Мисля, че те не са и... Аз не съм проверила, не са и огласени броя на леглата. Но в Стара Загора, така, в кавички надващо е, че все още имаме свободни места. Те не са повече от 50%, но не сме в такава критична ситуация. Може би трябва да говоря, че с доктор Йов, професор Йовчев. Да, при всички случаи. Аз ви задавам въпроса като член на щаба. Добре, на финала да обобщим какви събития паднаха заради във вашата сфера, заради този локдаун. Всичко това, което е занимание от Центъра за подкрепа на личностното развитие, много от занятията в Международния младежки център, анонсирахме миналата седмица, че те обявяват две младежки академии, всички тези занятия ще се провеждат онлайн. Това, което е за детските заведения, вече анонсирахме, че имаме готовност да поемем грижата за децата на всички нуждаещи се. По отношение на училищата, в длъжностните характеристики на директорите на училищата е в задължение да организират процеса. Вече колегите учители натрупаха много опит за онлайн обученията. Ние като администрация сега в тези две седмици преди 4 април в ангажираност да подготвим избирателните секции, защото в много от учебните заведения има такива, в някои те са голям брой, повече от 7-9. Така че директорите на училищата имат ангажимента да създадат необходимата организация с осигуряване на персонал, а нашия ангажимент е навсякъде да създадем благоприятни условия. Мисля, че и това ще се случи. Така, освен да пожелаем на хората да бъдем здрави и активни. Благодаря ви за това включване. С пожелание, за здраве и за кураж. Най-вече Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора. Рекламите сега, след което ще говорим с Теодора Крумова, председател на районната избирателна комисия.